Добавляем пиратики. Ваша краток апдейт на канале. Как ты видишь, два связать в Майнкрафт. Играл сам малку. Тук минута открыхме пещера. Не сам се взял долу. Имам ферма. Това кучето ми Винкел. Общо взето това е. Започнах един проект, който ще бъде нещо като влог. Но не правя това клипче, за да играя Майнкрафт. Майнкрафт ще ми е като второстепенна игра. Вече ще правя клипчета на Dead Space 2. Ще изигра цялата игра и ще документирам всичко. Това е за днес. Довиждане.